Здравейте хора, аз съм продукционер и днес ще снимаме футболни богове. Това е Ален Андреев, Мануил Митков и Ванеса Сенова. Всички имат канали, освен тя няма сестра. И по-скоро футболни богове и Ален Андреев. Нека сега първо ще играем на пияни дри. Всекой се върти по 20 пъти и след това стелиме вратата, на които сме замаяни. Гол! 20! На всекой от нас ще бие по 3 пъти, който с най-голям резултат бие. 15, 17, 17, 19, 20. Бия! Гол! 19, 20. Nice, 20. Би! Оп! 13, 15, 17, 19, 20. Айде топката! Ако съм за гол. 18, 19, 20. Nice, nice, 20. Братце, най-добрия. Сега ще играем на слепи дуспи. Целта е, виждаме топката, виждаме вратата, слагаме шапката и удряме. Давай. Това беше от нас. Дами и господа, абонирайте се за Ален Андреев, за Мануил Митков, за сестра ми, която няма канал, това няма за кой се абонирате. И не забравяйте да се абонирате за мен. Това беше от нас до следващия път и ще се видим, когато се видим. Благодаря, че гледахте това видео. Не забравяйте да се абонирате за моите приятели, както и да дадете палец нагоре.